Необходимо е разкриването на здравна пътека за лечение на пост-ковид синдром, категоричен е доктор Стоян Тодоров. Пост-ковидният синдром е факт. Необходимо е да има разговор на ниво Лекарски съюз и Здравноосигурителна каса и министър. Виждате процесите, които са назрели в България. Ние като лекари сме изправени пред една стена как да помогнем на болни. Примерно няма пътека на ясна температура. Пристига пациент с температура. Той е в критично състояние, но още нямаме диагноза. По какъв начин може да го вземем в болницата? Де факто по никакъв. И затова, за да няма такива разминаваници, за да може лекарите да работят спокойно, е добре от време на време да се апдейтват и клиничните пътеки и да бъдат такива, че да бъдат съобразени съобразно реалността, да може да се работи по-лесно. Има ли COVID Делта вече в Шумен? Аз наблюдавам две области, Шумен и Силистра. И твърде, че има, защото първо България не е нещо, което да е отделено от останалия свят. Виждаме какво става в САЩ, виждаме какво става в Лондон, въпреки че това са държави, които са с висока степен на имунизация. Сега какво става в Кипър, какво става в Израел. Така че при това движение, при тези потоци на хора, летен период, празници религиозни, където се събират много хора, и на базата на самата симптоматика, защото ние лекарите винаги повече вярваме на клиничната картина, отколкото на едно изследване, опитът ни показа, че от 100 човека, може би 40 излизаха с негативни проби, после вече при повторението пробите могат да позитивират, защото самия вирус има такова развитие и пробата може да бъде позитивна, ако е взимата правилно и в правилния момент. Това обаче няма как винаги да бъде оцелено и по тази причина вярваме на клиниката. А какво означава Делта вариант? Много голяма заразяемост. Какво гледам в момента? Дадени семейства. Всичките са болни. И почва по същата аналогия, по каквато беше започнал COVID преди. По-младите хора, особено децата. И после вече се предава на по-възрастните. Но тези хора, които пътуват, които се движат, които са активни, а сега и сезона е такъв, че едно младо активно семейство се движи с децата си, точно те показват характерни признаци. Какви са те? Много висока температура, 38, 39 до 40 градуса, силна отпадналост, гърлобол, хрема, типични симптоми на Делта. И когато направим един анализ на това, след това, като започнем да лекуваме като за COVID, с този протокол и има една голяма успеваемост, логично е да се замислим, че COVID-а е и в Шумен, защото COVID-а е в България. Как трябва да постъпим, ако почувстваме неразположение? Това, което се получи през тази година, е, че лекарите се стиковаха помежду си, COVID-а вече не е изненада за тях. Ние сме по-организирани, ние налучкахме къде с помощта на държавните институции, къде по емпиричен път, кои лекарства му помагат. Всеки един от нас си изработи основния протокол, по който се движи. Така че аз лично четах три лекции на лични лекари във връзка с ревматологията, но поне около 15-20 минути ние си говорихме за COVID. Така че споделихме опит. Аз смятам, че вече и личните лекари са доста добре обучени да разпознават COVID и да го лекуват. Като основата е ясно. Имаме хрема, гърлобол, температура. Обаждаме се на личния лекар. Търсим на време помощ. Как виждам нещата? Значи това е вирус. Ако той се лекува веднага с противовирусни медикаменти и по протокол, то човек ще се оправи за 10-14 дена и няма да има осложнения. Ако при личен лекар пристигне пациент, който вече е с десностранна пневмония, той трябва да бъде веднага хоспитализиран. Не трябва да се допуска това, което ни се случи преди. В болницата пристигаха много увредени хора с двустранни пневмонии, вече на практика във втората фаза на COVID-а, която е ревматична. Това са възколити, които правят всички осложнения. Най-опасното от което в началото е тромбоемболизма. Затова имаше много белодробни инфаркти, сърдечни инфаркти, мозъчни инфаркти, възколити на бъбреци с високи хипертонии, както и засягане на нервната система, като парези,
парализи, а вече наблюдаваме и други постковидални симптоми, дори и чисто неврологични, като депресия, умора, отпуснатост. Това много често го виждам при хора, които преди няколко месеца са боледували от това заболяване. Бързото развитие на болестта и бързото постигане на пневмония отново ли е така за кратко време или този път сме по-пощадени от този вариант? На този етап сме по-пощадени. Причините са няколко. Първо, все пак има хиляди хора, които се вакцинираха. Това е някаква база. Аз вече мога спокойно да сравня COVID-а с грипа. Как не процедираме там? Макар, че грипа бива няколко мутации, има си няколко ваксини. Тези ваксини се прогнозира кой там ще тръгне. Вероятно за COVID ваксините ще бъдат апдейтвани. Неизбежно е според мене. Но когато ти преболедуваш COVID, дори да има друг щамп или си вакциниран, дори да дойде друг щамп, ти имаш някаква основа. Т.е. ако ти имаш едно чувство за самосъхранение, отидеш при личния си лекар, пиеш правилните медикаменти и си вземеш болничен, няма причина да не се оправиш. Само тези, които са пренебрегнали основни правила, а пък вие знаете, че сме задължени да се грижим за нашето здраве, само те могат да пострадат.